Не съм стигнал до края на филма, някъде около 50 минути успях да изгледам, но впечатленията са, че е доста потискащо и правдиво представяне на българската действителност, на българския политически живот като някакъв резерват на таласъмите, създаден от сценаристи на Лубянка, на КГБ, който и до сега чрез съдебната система, чрез превзетите институции упражнява власт, политическа, икономическа, на всички нива в страната, и като фронтмен на тази, нали, главен таласъм е представен Делян Пеевски, издател, политик, бивш шеф на ДАНС. Той е, между прочим, и на афиша на филма. В центъра, покрай него, виждаме също Борисов, Путин. И всички тези герои са последено и много това, което нас ни засяга биво, че беше интервюиран Асен Йорданов, който даде така една насока, много хубав контраст между руското пристанище Росенец, което е де-факто и до него Атия, базата на с натовските кораби, в кавички, и между тях сараят на Ахмед Доган. Нали? Този хон, така тропизъм показва, нали, много ясно как е ситуирана в България властта, кой владее властта и с чия помощ. Само за секунда да повторите началото на изречението си, защото имаше леко пропадане на връзката. Дали сте това, така, този интересен пример, пристанището на Лукойл, базата на натовската и сараите, летните сараи на Доган. Нали това казахте? Тях Сарай на Доган, да, точно така. Това е южно от Бургас. И този анклав, нали, е отправната точка за руското влияние в България, защото той много добре иллюстрира как на наша територия живее една екстратериториална фирма, Лукойл, без контрол от страна на държавата. И оттам нататък с исторически преглед, с интервюта, с така много подробни, как бих казал, екскурзии в миналото за американския зрител, тъй като той не знае какво е България, се разкрива пълната картина. Надявам се до края на филма да има и някакво Добре. решение, но е доста, доста така мрачна картина на превзетата държава. Как коментирате, тъй като Биво беше един от основните автори на разкритията по апартаменти Гейт, как коментирате това изявление в края на миналата седмица на заместник-председателя на парламентарната група на ГЕРБ в парламента, че шефа на КПКОНПИ е много свестен човек? Изобщо има ли опит за пауза, както казва Свободна Европа, в желанието за борба с корупцията при ГЕРБ, или има опит за изпиране вече на героите? Предполагам, че това изявление не е, съм така направено без да се консултира на най-високо ниво шефа на парламентарната група и с Борисов. Явно тече някакъв процес на контратака. Империята отвръща на удара, защото империята си представя, че е ударена. Нали? Те разбирате сега на барбекюто на Пламен Георгиев, оживяло като в филм на ужасите и го им написало компромат. Те така си представят нещата, не виждат нещата от гледна точка на някакви етични норми, нали, че трябва да се декларират квадратните метри, нали, най-малкото когато ти си отговорника за комисията, която следи за декларирането. И виждам за вкъщите за гости също един опит с тези проверки, пунтамара проверки, които бяха направени, които ние анализирахме какво са проверили фактически. Ненужни медийни проверки, такива с медиен шум, на места, където няма особено какво да се проверява, а пък кметовете на ГЕРБ, които бяха в един дълъг списък с къщи за гости, се оказаха работодатели, честни, съвестни хора. Нали? Как се е стигнал до там, че точно пък на кметовете на ГЕРБ, точно на кметовете на ДПС, точно на Карадая, на роднините са дадени тези пари европейски, никой не задава въпроси и този въпрос явно ще бъде подминат и от КПКОНПИ, вече подминат, и от прокуратурата, която ще сложи финалния гумен печат на това изпиране. Въпросът е дали на него ще повярват в Брюксел. Аз мисля, че апартамент Гейт вече има утвърдена аудитория и в ОЛАФ, и в западните медии, като нарицателно за корупцията в България. И както виждаме от последните ни разкрития, вчера разкрихме една съдийка, която
взела едно дело, 8 пъти го разпределила на себе си, и за да го вземе тя, за да го гледа тя, и една из страните по делото продали на сина и два апартамента в разлог за 11 000 лева. Ето това вече, нали, е чиста илюстрация на корупционната схема, нали, какво повече. Ими, трябва, да се изпрати, трябва да се изпрати бял хакер, както казва министъра на правосъдието. Накрая само с едно изречение, ако обичате. Вие казахте, че се съмнявате в това, че в новия състав на Европейския парламент има санитарен кордон около политици проксита на Кремъл. Защо така мислите? Включително нарекохте и един от българските евродепутати Тимаджия. Аз цитирах една стара статия на покойния Юрген Рот, той го нарича Тимаджия. Тъй като в историята на Емил Радев, депутата, има, той е бил колега на Иво Каменов, ако се не лъжа, в, и на другия, Марин Митев, от Тим в секретното поделение Тихина. Много тясна връзка, освен това от Варна, нали, действа в интересите на, на групировката, при се не лъжа, първо беше депутат, после евродепутат, да сложиш такъв човек, който открито застава срещу Лаура Кьовеши, като открито застава срещу съдебната реформа, да го сложиш заместник шеф на комисия по правов ред и свободи, ли бе важна комисия, това означава, че са вкарали вълка в кошарата. Тоест, добре, той ще работи за интересите на мафията, не за интересите на гражданите. И чрез тази варненска мафия, тясно свързана с Русия, за което има доказателства, има снимки с високопоставени чиновници, близки до Путин, ще работи за някакви други интереси.